различни случаи и прояви продължава да има пирати, т.е. производители на телевизионно съдържание, което го разпространяват без регистрация, пък там лицензия, но без регистрация. И от есента Съвета за електронни медии отново и през годините се е случвало друг път това, ще проведе цялостна акция за освобождаването на ефира и преди всичко на кабелните мрежи от съдържание, което се разпространява незаконно. Не. То винаги има по-малко, не отново. И съветът периодично търси начин да се справя, защото това е въпрос на справедливост. Оставя всичко друго, аз не се говори за това. 99% или не знам какъв процент от операторите създават съдържание по закон, което е свързано с плащане на съответните такси, което е свързано с спазване на правила и така. А изведнъж се появяват някой, както във всяка сфера, който си мисли, че всичко това е пренебрежимо и че може да хитрува. Конкретен пример може ли да дадете и какви мерки ще бъдат предприети? Мерките са проследяване на пакетите на кабелните мрежи и съответно установяване дали има програми, теоретически програми, да се разпространяват законно. Не мога да кажа нищо предварително, защото това са хипотези, сигнали, нека да видим дали... Колко такива сигнала получихте от колегите ви от националните съвети? И единични случаи сме получавали такива сигнали. Не ми се иска преди да бъде това установено, аз да го съобщавам, защото ще бъде в някакъв смисъл набеждаване, ако не се преживява. Основно кабелните оператори